Пътека на времето. Между бронза на времето и мелницата на бъдещето. Наследството на язовир Александър Стамболийски. От върха на крепостта града се открива широка панорама към язовир Александър Стамболийски. Но зад красотата му стои история за разрушение и възраждане. Строителството на язовира променя завинаги ландшафта, поглъщайки села и променяйки живота на много хора. Разберете как язовирът е бил построен през миналия век, за да се предотвратят бъдещи наводнения, и как той е преобразил местните общности. Язовирът е символ на човешката устойчивост и борбата с природните стихии. Той е и доказателство за това как историята, културата и природата се преплитат, създавайки наследство, което оформя съвременния ландшафт. Как едно наводнение дава началото на така внушителен язовир? Посетете мястото и разкрийте историите на хората, местата и събитията, които оформят бъдещето на този уникален регион. Преминете по пътека на времето. Между бронза на времето и мелницата на бъдещето. Посетете крепостта градът над Крамолин и се насладете на гледката към язовир Александър Стамболийски.